А началото винаги е за най-важното по света и у нас. Ето новините от последните часове накратко. Румънските туристи, които традиционно почиват у нас по време на великденските празници, започнаха масово да анулират резервациите си в морските ни курорти. Причината – няма ясни правила за влизане в България. Страната ни все още не е взела решение за така наречените зелени коридори за туристи, а задължителното предоставяне на PCR-тест оскъпява почивката. Какви са препятствията пред румънските туристи у нас? Ще разберем сега от Деян Михайлов, когато включваме от морския бряг във Варна. В очакване на румънски туристи, които обаче ги няма, Деяне. Добро утро! Добро утро! Всички очакват румънските туристи, но не се знае дали тази година ще дойдат. В годините преди пандемията румънските туристи масово идваха по Северното Черноморие със своите автомобили, за Великден, дори за Гергьов ден. И така местните хотелиери, заведенията и общините печеляха средства още преди да е започнал активният туристически сезон. Тази година ситуацията е много неясна и дори се говори за фалити. Как може да се преодолее тази криза, ще видим сега в репортажа на колегата Петя Иванова и оператора Александър Георгиев. За великденските празници хотелиерите по Северното Черноморие разчитат основно на румънски туристи. В курорта Златни пясъци вече тече усилена подготовка за откриването на летния сезон в началото на май. Оказва се обаче, че румънски туристи няма да има. Няма никакви записвания към момента, просто защото не се знае ще могат ли да дойдат без да си правят PCR-тест, защото той реално е доста по-скъп, отколкото самата почивка. И хотелиерите в Кранево ще разчитат основно на гости от страната ни. Те се опитват да привлекат и румънски туристи, като компенсират цената на PCR-тестовете им с безплатни ваучери за различни услуги. От бранша казва, че в хотелите се спазват всички противоепидемични мерки, но държавата трябва да популяризира тази информация сред чуждестранните туристи. Имаме реално 5 стаи, които са отделени за карантина в хотела. Имаме създаден екип от хора, които трябва да ги обслужват. За екипа има закупено защитно облекло. Още преди месец правителството обяви, че страната ни ще осигури зелени коридори за туристите, които искат да почиват у нас. Това обаче не стана, тъй като Европейската комисия все още не е въвела единният електронен сертификат за пътуване. Зависи от Европейската комисия, но зависи от всяка една страна. Ето гърците обявяват, че от средата на май ще ги пускат тези зелени коридори специално за Гърция. Ако спешно бъдат взети мерки, има шанс летният сезон по Черноморието да бъде спасен. Мерки за вакциниране, мерки за облекчаване на тази основа на пропусквателния граничен режим. Трябва да кажем добре дошли на руските туристи последният начин. Първо визи, и то не в рамките на един ден, ми в рамките на няколко часа. И то визи, които струват не 80 евро, ми струват примерно 40-50 евро. От бранша са категорични, че субсидирането на чартерните полети трябва да продължи и след края на май. Поглед сега към COVID-ситуацията у нас. Очаква се днес в страната ни да пристигнат 38 400 дози ваксини на компанията Moderna. А 10 076 са новозаразените с коронавирус през изминалите 24 часа. Това прави 13,8 на 100 положителни тестове. За последното денонощие са направени общо 7822 теста. 1204 са излекуваните, значително повече от заразените. В болница са настанени 9204, от тях 797 души се намират в интензивни отделения. Поставените дози ваксини вече в България са общо 637 216, като за денонощите обаче са имунизирани само 3087 души. Днес в Хасково е организиран зелен коридор за желаящи да се вакцинират. Между 9 и 15 часа те могат да направят това без да се записват предварително. Протести в Босна, този път за затягане на мерките срещу COVID-19. Граждани блокираха основни улици в столицата Сараево. Демонстрантите настояваха босненските власти да осигурят ваксини и да бъде изработена ясна стратегия за справяне с пандемията. Те поискаха и отговорните за тежката ситуация да подадат оставки. Протестиращите настояват правителството в Босна да бъде сменено, защото по думите им не се справя с овладяването на COVID-кризата. Чехия ще експулсира 18 служители в руското посолство в Прага по подозрение в шпионаж.
Според чешкия премиер, спецслужбите категорично са установили връзка на руски военни агенти с взривовете във военен склад през 2014. Тогава загинаха двама души. Снощи властите в Прага дадоха 48 часа на руските дипломати да напуснат страната. Москва определи твърденията като неоснователни и предупреди, че отговорът ще е реципрочен. Чешката полиция съобщи, че издирва двама мъже. Имената им съвпадат с тези на заподозрените за отравяне с новичок на бившия руски шпионин Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия в Солсбъри през 2018 година. За сега не е ясно дали има връзка между експулсирането на руските дипломати и това издирване на чешките власти. Поредна нощ на протести в Съединените американски щати заради убийството на 20-годишния Данте Райт. Той беше застрелен преди седмица при полицейска проверка на пътя. Полицайката, която застреля младия мъж, твърди, че погрешка е използвала пистолет вместо електрошоково оръжие. Протестиращите настояват за реформа на полицията. Жената, служителка на реда, е обвинена в убийство по невнимание. Ако бъде призната за виновна, може да бъде осъдена на 10 години затвор и глоба $20,000, което според протестиращите е много малко наказание. Писателят Георги Господинов получи престижната европейска награда Узедом за принос в развитието на европейската литература. Отличието беше връчено вчера на официална церемония в рамките на Дните на литературата на германския остров Узедом в Балтийско море. Господинов е избран за победител от жури с председател-носителката на Нобелова награда Олга Токарчук, която лично присъства на събитието. Георги Господинов е значим и неповторим глас в европейската литература, казва журито. И накрая да поздравим още веднъж колегите от Вестник 24 часа. Днес те празнуват рожден ден. Точно преди 30 години, на 18 април 1991 година, излиза брой първи на Вестника. Той е първият частен национален всекидневник в България. Истории, каузи, новини, повратни точки, исторически събития, всичко това намираше място на страниците през отминалите 30 години. С професионализма на колегите, нови език в медиите, острото и независимо перо, Вестникът се доказа като едно от водещите и най-четени издания и до днес. Кои бяха големите каузи на часовете? Очаквайте в предаването специалното участие на дългогодишния главен редактор, а днес издател на пресгрупата на 24 часа, Венелина Гочева. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ.